кралското семейство в Великобритания се отличава с дълбоките си традиции и стриктното спазване на протокола. За това се грижат не един и двама души. А строгите правила при общуването са объркали не един и двама държавници. Протоколът е символичният език на дипломацията. Мадлин Олбрайт на времето в края на 90-те, ако си спомняте колко медиите чакаха и я следяха с каква брошка ще се появи, особено в Близкия изток, на официалните й посещения в Близкия изток, и по тази брошка те тълкуваха. Кралицата на Англия не може да бъде докосвана. Това е правило със статут на закон в Бъкингамския дворец. През 2009 година, обаче тогавашната първа дама на Съединените щати Мишел Обама прегърна през гърба Елизабет II. За щастие обаче, нейно величество отвърна на жеста. Тя не е обикновена жена, тя не е просто една възрастна жена, която така с най-мили чувства можеш да гушнеш. Тя да, направи лек жест към Мишел Обама, може би защото е била симпатична. В някои случаи обаче нарушаването на протокола предизвиква скандал. Миналата година американският президент Доналд Тръмп си позволи да върви пред кралицата. Нещо напълно недопустимо, защото на нея не може да се обръща гръб. Важни ли са обаче тези действия? По тях се съди и за културата на нацията. Прекомерните прегръдки и целувки, които нашите политици напоследък придобиха като стил на общуване, поради други особености, наблягайки на невербалната комуникация, разбира се, не се приемат. Родните политици и дипломати също не са застраховани от подобни грешки в протокола. Посланникът ни в Люксембург предизвика буря с тоалета си при връчването на акредитационните си писма на великия херцог на Люксембург Анри. А гигантското яйце, което бившият държавен глава Росен Плевнелиев подари на папата, се коментираше месеци. Такива случаи е имало и в по-далечното минало. При първото посещение на български президент в Великобритания, знам от наши дипломати по това време там, че нашия протокол не е бил подготвил добре Желю Желев, Бог да го прости, за особеностите на сервирането. Затова и сега погледите са вперени в президента Румен Радев и съпругата му Десислава. Президентът е бивш военен, човек на реда, на дисциплината. Смятам, че няма да има никакъв проблем да спази протокола. Аудиенцията на президента при кралица Елизабет II е в четвъртък. Първо двамата ще се видят на четири очи, а после към тях ще се присъедини и Десислава Радева.